Привет! Днес ще ви покажа как да си направите сами расът от сладки картофи. Сладки картофи или батати, под което име ги познавате. Този е този, който може би срещате по-често в магазините. Той вътре е оранжев. Това е лилав отвън. Вътре е бял или бледо-жълт, да кажем. И двата са много близки вкусово. Идеално растат тук. Все пак, като казвам тук, намирам се в съединение. Тук е доста топличко и сезонът е по-дълъг. Не съм сигурна как би било в Северна България, защото батата има нужда от дълъг сезон за растеж. Но при всички положения може да опитате, защото се отблагодарява богато. Изключително хранителен е сладкия картоф, много повече, в пъти повече, отколкото нормалните картофи, на които сме свикнали. На всичко отгоре е много по-полезен. И спирам с това, само за да ви покажа какво ви е необходимо. Даже имам тук за показно как е растял миналата година сладкия картоф. Значи в тарелки с пясък на дъното. Картофът е бил поставен около сантиметър, може би, дъното му е било вкопано в пясъка. Пясъка се държи постоянно влажен и от страни и отгоре на картофа излизат ето тези кълнове. Разбира се, те сега са изсъхнали миналогодишните. Излизат едни зелени свежи кълнове, които трябва да се отчупят от самия картоф, вече когато са с дължина 15 см, да се поставят в съдче с вода, където те пускат своите корени и сте готови за засаждане на вашите сладки картофи. Разбира се, обичат рохка почва, да бъде много богата на органика, хумус и обичат слънце. Много е важно да имат много слънчеви дни. Разбира се, и да се поддържа почвата влажна. Това предполагам, че се подразбира. И няма да се бавя, показвам ви как ще засадя моите сладки картофи днес, в ден за засаждане на коренови растения, кореноплодни. Мисля, че ще се вижда. Избрах тук разсадника, защото е най-топлото помещение. Тук са всички расъчета и мисля, че мотива да бъдат и те тук. Направихме една рамчица. Ето тук в средата. Която ще играе ролята на тарелка. Малко заравнявам. Ще се опитам да бъде равномерно поставено от всички страни, защото все пак ще трябва да минавам от вълнение. Така. Мисля, че така става. Така. Сега това, което съм измислила е, вместо тарелка, ще поставя найлон. Най-отдолу, който да задържа водата. И все пак погледнах, тези тарелки са имали пък дупчици отдолу, защото ефектът може да бъде друг. Да му пляса, да хване плесен пясъка и не искаме това да се случва. Затова е така, го поставям криволяво и го правя дубки за отключане. Значи, ако ви слагате няколко картофчета и между другото 3-4 картофа, сладки картофа и батата, могат да направят поне 20-тина кълна. За вас повече не са ви необходими, защото все пак си трябва от сладък картоф до сладък картоф едно поне 40 см. И това 40 кълна, смятайте, доста голямо пространство би засадил. Сега идвам с количката с пясък.
Масата е около сантиметър от картофите да бъдат в пясъка. Невъзможно. И това е. Действам. Ето тук ще подреда всичките картофки, след което ще ги полея обилно с вода. Ето ги нашите картофи. Така, сега, това, което е хубаво да се види, е ученцата да бъдат от горната страна. Айде сега и ти ще разбери кое има ученство. Ей, тук е манички. Там са били коренчетата. Еми, ето това ще да е така някак си. Ето и тук има ученца. Манички. Подреждаме ги така. Дали пък да не ги разделя? Айде ще сложим оранжевите на едно място. Различното. Така, някъде около сантиметър да потънат вътре, не повече, просто да има хубав контакт с пясъка, който ще ми държи влага. Даже мислех, че няма да ни стигне тук мястото. Подредихме сладките картофи в тяхното легоце. Сега обилно ще полея всичко. Остана доста празно място. Смятам да купя някой друг сладък картоф от магазина. Тези всички са от миналогодишната реколта, отгледани тук в градините на Сферика. Аз мисля да купя някой, за да попълня тук празното място, за негото. И сега следва едно хубаво обилно мокрене и от тук нататък просто трябва да стоят на топличко и на мокричко. Това е всичко. Като започна да попълват, ще направим още едно видео, в което да видите как прогреса на картофките. Приятно градина!